Здравейте YouTube! Вие сте с BG Seal Protection. Това е българският канал за охранителна дейност, самозащита и спорт. Аз съм Георги Кръстев, повече от 17 години професионален охранител в България и извън България. Както сте видели от заглавието, отново има ситуация с дилъри. Преди да видите видеото, всъщност искам да нахвърля няколко думи, разбира се. И да, нека да започваме. Така, нека да обсъдим набързо видеото. После вие самите ще го изгледате. После ще направим една бърза разбивка. При получено обаждане от телефона, аз седях на рецепцията и вдигнах телефона, при което ми беше казано, че ние сме гости на хостела, ери си коя стая. Казах добре, отворих вратата. При което в последният момент с периферията си погледнах камерата и видях как двамата влизат вътре. Обаче не знам защо, просто не изглеждаха като нормалните гости. Вече бях на 99% сигурен, че това не са гости на хостела. Затова станах и се запътих пред тях. Стояха долу при машината за цигари, искаха да си купят цигари. Единият от тях влезе в тоалетната. Това ще го видите и в самото видео. Грозното беше, че започна да уринира, даже не беше затворил и вратата, уринираше отстрани. Това допълнително ми е доста страшно много. Двамата бяха мароканци, единият около 55 годишен, другият млад, беше около 30. Вече не си чопля нокътя, защото съм нервен. Просто последното видео ви бях показал как правя лицеви опори на пръсти с почти 160 кг от тежести. Двата ми нокътя на лявата ръка се пукнаха. Преди около 2 седмици се опитах отново, но този път се пукна дясната ми нокът, десния ми нокът, извинете. Почти зарасна вече. Нормално. Болката е временна. Нека да продължам. Попитах всъщност този, който беше в тоалетната, след като излезе, да ми покаже картата си. Започна да се прави на ударен, че не говори английски. Започнаха да говорят на холандски, обърнаха и на арабски, марокански, при което черният облак започна да приижда в главата ми вече и разбрах, че наистина не са гости. Просто при самият им вид. На самото видео ще видите как извинете, лицето му е в белези, закърпено, с кръв. Все едно, че беше излязъл от тексаско коне. Изобщо не ми беше смешно тогава. При което директно им казах: момчета, да излизаме навънка. Исках да ги изкарам навънка, тъй като не бях сигурен дали имат приятели. Тъй като не бях сигурен дали е някаква група. Но това вече нямаше значение, тъй като в главата ми бях разбрал на къде отиват нещата. Още с първия знак, който им показах да излизаме навънка, те тогава ми казаха да не се правя на голяма работа, ще си вземат цигари, да се успокоя и не знам си какви работи. Но имал съм прекалено много такива случаи, десетки. И затова просто ги приканих да излизаме навънка. Дори да имаха приятели навънка, щеше да свърши по абсолютно същия начин, както казах на
по-високият от лявата ми страна, който сири машала, айде навънка, при което той ме хвана през врата и ме дръпна към себе си. С дясната си ръка и в този момент видях как лявата му ръка просто изчезва от моето полезрение. Облака тотално нахлува в главата ми. Единственото, което видях, беше малкият ми син. Какво може да се случи? Защото това е класическо. Дърпането, ръгането в диафрагмата. Не преувеличавам, за една секунда ги свалих и двамата на земята. Наистина за една секунда. Ще видите как камерата... Защото пласирам, избутвам му ръката от себе си и пласирам дясно курше, при което наистина го ударих изключително силно, тъй като и двамата бяха с големи якета. Тъй като го ударих отдолу, нали, цялата му яка пое всичко, но го изхвърлих може би на около 2 метра разстояние. Пак не преувеличавам. Ще видите, че пласирам дясно курше, пласирам ляво курше, това за една секунда и двамата падат, при което се насочвам при вторият с лявото курше, засипвам го него с удари също и тогава правя около 3 или 4 крачки. Ще видите, че наистина съм го изтласквал на около 2 метра разстояние, защото видях, че го надигнах от самия пот при удара. Също така пласирах един допълнителен десен удар в главата, за да го умалмощя. Тогава се върнах и към другия. Бях подивял. Имал съм много такива ситуации, особено за такива с големи якета. Не знам какво има под якето, ножове, отверки, пистолет. Имал съм такива ситуации и съм действал по най-бързият и акуратен начин. Но да, беше екстремно. Реакцията ми беше такава, че както ви казах, защо ми беше такава реакцията? Единственото, което видях беше се запечатал образа на синът ми в главата ми. И си казах, край, този ще ме наръга. И затова реагирах така. Искам да обърнете внимание, преди да ви пусна на видеото, че да обръщате внимание на това, което се случва около вас. Нещо изключително важно нещо. Винаги да държите очите си не на 4, ами на 8. Винаги е малко трудно, но когато се случи нещо такова, ситуация, която изисква изключително голямо вашето внимание, особено с хора, които не са гости на даденият обект, който вие охранявате, винаги при ситуация очите ви да са не на 4, ми на 8, ако може и на 16. В предишните видеа, когато съм правил обиколки на самия обект, съм обяснявал защо някои неща ги правя по Мисля, че е време да изгледате видеото. След това ще направя една бърза разбивка и стъпка по стъпка ще ви обясня защо съм реагирал по този начин. Сега изгледайте видеото.
Hello guys. Room 2316, right? Huh? Yeah, we have the room number. Sorry. I see your face for first time. I see your face number, you know? It's no problem, my friend. I see your face for first time. Good. We said okay. I see your face for first time. You're not the guest on the costume. No, he's a guest in the hotel, you know? We buy only cigarettes and, you know? And? You know? No problem, my friend. No, we got one guys or something. No, we just want cigarette, chilling, you know, little bit drunk, little bit drinking, you know? It's all good, man. This is nothing, you know? We fight somebody. Yeah, can happen. Sometimes happen, you know? You want something to do something. Where is your card for the room? What? Huh? Guys, come on, outside with me. A boat. Come on. Guys. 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 Come on, mashallah, outside. Huh? I'm not Dutch guy. I'm from the Balkans. And I slept with Bravo. Outside. Why the fuck you have to lie to me? Room 3. Stand up! Така, една разбивка на самото видео искам да направим. Първо ще започна с камерата, която наблюдава отстрани самото действие. После ще преминем и към другата камера. При самото ми казване, че са гости на хостела и са в стая 316, не минаха покрай рецепция, това ме насочи вниманието ми да отида и да ги проверя. Ето този отива към тоалетната в момента. Появявам се и аз. Виждате, че главата ми се върти, да не кажа на 360 градуса, но на много повече. Това е от изключително значение. Исках веднага да го проверя, тъй като ме видя, че слизам по стълбите и тръгна към тоалетната. Точно в този момент искам да видите как ръцете ми са в джобовите. Не ескалирвам с абсолютно нищо, нали? Тук вече го питам за картата на хотелската стая, но той започна да претендира, че не говори английски, започна да говори на холандски, обърна на арабски малко. И за това вече им казах: момчета, време е да излизаме навънка. Тук започнаха да бъдат и двамата супер арогантни. Тук започнах да ги питам, не да ги питам, извините. Тук започнаха те да ми казват, нали, да не се правя на голяма работа. Не знам с какъв акъл изобщо тръгнаха да ми говорят така, но явно където им мине номера. И тук вече от лявата ми страна този ме прегръща и ме дърпа към себе си, при което ги свалям и двамата. Но искам да разберете нещо изключително важно за охранителната дейност, за самозащитата. Никога, абсолютно никога не изпадайте в ситуация да слезете на земята. Първо, не знаете той дали е сам, както в случаите са двама. Не знам дали вънка не ги чака цяла група. Не знам дали някой от тях няма нож, отверка, пистолет. В боричкването и в опитването, когато сме на земя, за спорт, за тренировки е чудесно. Да. Развива се сила, да. Но по отношение на охранителна дейност, самозащита,
Това е просто недопустимо. Не ме разберете погрешно. Не омаловажавам абсолютно никой спорт, но то е за това, защото е спорт. Не е брутализъм, с който наистина да избегнеш самата ситуация. Специално за граплинг, жилжицу, борба и този вид не го препоръчвам. Това до някъде е убийствено. Да, случвало се, ще се случва, хората не знаят, свалил го на земята, ще му прилага ключове, мисля си, че е в клетка по ММА или каквото и да било там. Не знам какво може да си помисли, когато си върху него, да му прилагаш флай муай тай ключове, жилжицу изпълнения. Пак казвам, не ме разберете погрешно, това са чудесни спортове, но не е за самозащита. За тренировки, да направите тялото си силно, да, борба, страхотни спортове, но са спортове. Така, нека да продължим. Вече когато ме хваща през врата и ме дърпа към себе си, тук вече му изблъсквам неговата дясна ръка с моята лява и пласирам първият удар. Сваля на земята, пласирам вторият удар, другия пада на земята. Засипвам го с удари, връщам се обратно към него, пласирам още един десен прав. Тук вече бях подивял и към другия пласирах и още един ляв удар. Както казвам, тук вече бях подивял. Просто един черен облак в главата ми беше. Появи се и самия рецепционист. Казах му просто да се обади на полицията. Вече след като се изправиха, помогнах им да си купят цигари и вече на излизане, както виждате, този, който отнесе първият удар, ми подаде ръка и през цялото време ми се извиняваха, че те са виновни за абсолютно всичко. Не е трябвало да го правят това нещо. Не е трябвало да си позволяват да ме прегръщат, да ме дърпат към себе си. Но мисля, че научиха нещо изключително важен урок. Не съм прекалил с абсолютно нищо. Имаше приятели, които ми казаха, трябваше да ги стъпчеш с твоите обувки. Не. Преди всичко трябва да бъдеш човек. Да, престъпното мислене. Престъпниците не мислят като нас, обикновените хора. Винаги ще го казвам и винаги и ще продължавам да го казвам. Мускулната сила на един престъпник няма да има абсолютно никакво значение, ако парирате с морал, силно хладнокръвие и съобразителност. Точното време на точното място. Ако можете да издебнете точното време и точното място, ще се измъкнете от ситуацията. Разберете, но винаги обръщайте внимание какво се случва около вас. Няма какво да ги наблюдавате в лицата. Винаги наблюдавайте гърдите, наблюдавайте ръцете, средната част на тялото, какво се случва там. Защото ако някой, като този, когато ме прегърна, трябваше да го гледам в очите. Все едно, че ще го целувам ли? Не. Когато ме прегърна, погледът ми беше насочен към тялото му и към ръката му. Затова, че когато видях как лявата му ръка се спуска надолу,
си помислях, че това ще бъде най-лошото нещо. Затова трябваше да ги сваля изключително бързо и двамата на земята. Между другото, сигурен съм, че ще има и коментари. С удоволствие ще отговоря на вас. Пропускам нещо, както казах, от един месец не съм качвал видеа, бях болен, сега ми е малко странно. Сценария не си пиша, просто пускам камерата и започвам да говоря. Така че надявам се това видео да ви е допаднало и запомнете, че на всяко действие си има и противодействие. Никога не го забравяйте това. И пак ще го казвам. Мускулната сила на един престъпник няма да има абсолютно никакво значение, ако парирате с морал, силно хладнокръвие и съобразителност. Това са изключително важни неща. Използвайте ги. Извинявам се за гласа ми, все още наистина не съм оздравял. Също така очаквайте още много видеа. Ако ви харесва това, което правя, харесайте, споделете, абонирайте се. Ще ви покажа видео също как да запазите самообладание. В коментарите под едно от видеята ми съм обещал на едно момче да направя видео специално в такива ситуации. Как да отстояваш, да не се губи контакт с очите. Как също така очаквайте и видео как да запазите самообладание. Изключително важни неща. Преди около месец и половина-два гост на хостела припадна, изгуби съзнание изключително лошо, но при самото падане вече на втората секунда бях при него. Аз го обслужвах, искаше да си купи вода, замръзна, падна, удари си главата много лошо. Целият му тел беше в кръв, но наистина за 2 секунди бях при него. Погледнете видеото. Искам да видите как няма паника. Няма значение какво се е случило. По най-бързия начин бях при него, разбутах хората, тъй като вместо да помогнат, може би по-скоро и да му навредят на момчето. Но очаквайте отделно видео за това. Какво точно направих, за да мога да отпусна самото му тяло, за да мога да го върна отново в съзнание. Помогнах му вече да се изправи, залепих му главата, обарихме се на линейката, обаче на бърза помощ, извинете, но бърза помощ не дойде, така или иначе. Казаха, че това, което съм направил, е било напълно достатъчно. Надявам се, че видеото ви е допаднало. Ако имате въпроси, с удоволствие ще отговоря на всичките ви въпроси. Така че бъдете здрави, тренирайте всеки ден, пийте поне по 3 литра вода на ден, усмихвайте се повече и бъдете по-добри хора. И най-важното, никога не стойте безучастни в присъствие на зло. Един ден ще имате деца, трябва да ги научите на нищо тези деца, а не при първият удар да се свиват. Защото всички знаете, че живота бие под кръста изключително грозно. И ако вие самите не се умеете
да се изправите, започва един стрес, който ще го прехвърлите и на децата си. Затова тренирайте всеки ден. Физически и ментално. Бъдете здрави и бъдете по-добри хора. Никога не правете нещо, което не искате да бъде направено на вас. Na Nicolovo che vorrei. До следващото видео.